О, неразумни юроде! Поради що се срамиш да се наречеш българин? О, аз ще взема черният ти срам. И той ще стане моето вдъхновение. И в светли звукове ще те предам на бъдещото бодро поколение. Ти, човека, в мен създаде. Ти. 2 пъти ми майка беше. Кои сте ви? На цянката ви клета не мисли никой днес, освен поета и майките свети. Ти батак не си чу? Аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 брата, а останах сам. Историята има да се позамисли. Към кой лик безсмъртен? Тебе да причисли. А той, за да бъде полезен, дал си бе живота. И семето чудно падаше в сърцата. И днес još Балкана, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен. Шуми и препраща славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век на век.